Реформаторския блок и Глас Народен ще водим позитивна кампания. За нас инвестициите в човека, в здравето, в образованието, в културата на българина е най-важната инвестиция, защото може да имаме много магистрали и сгради, ако нямаме здрав, образован и културен българин, нямаме нищо. Затова Реформаторския блок и Глас Народен имаме множество предложения по отношение на образованието, на културата, на здравеопазването и разбира се не участваме в наддаването за пенсии и заплати, което смятаме за недостойно и обиждащо българина. Единствено съхраняване на финансовата стабилност и устойчив икономически растеж може да бъде гаранция за устойчива икономика и за възможности и за повишаване на доходите, които биха повишили вътрешното потребление. Другата изключително важна тема за нас е мощни инвестиции в Северна България и през довършване на магистрала Хемус, изграждане на тунел под Шипка, скоростните пътища от София до Видин и от Велико Търново до Русе. Това е нужната инфраструктура на Северна България, която ще позволи да се премахнат дисбалансите между Южна и Северна България. И може би нещо изключително важно за нас, нека да работим всички активно, за да има една добра социална политика, която да реши проблемите с българската демография. Демографията е един от тежките проблеми, свързани с националната сигурност и в този смисъл подкрепата на младите семейства, на майките, възможността на българи, които в момента не живеят в България с българско самосъзнание, много по-бързо да стават български граждани и да се заселват в майка България е от изключително значение за подобряване на демографията.